И какво са, хора, аз съм Shadowem и днес ще снимам ново видео. Като цяло не съм снимал една година. Една година без изобщо нищо. Все пак ми снимаш преди много, не снимах изцяло и аз не знам защо сега. Пак ми се преснима, пак не знам за колко дълго ще, но все пак да. Не искам да ви губя времето, затова да се впускам в нашето оцеляване, като вече виждам дърво и не ме е пуснал на най-доброто място, не знам сега дали ще стигна до дървото и пак ще се включа. Така, хора, вече сме при дървото, айде да го изкопаем. Така, първото дърво е готово, да си направим нещата, които ни трябват. Добре. Добре, на крафтинг тейбъл сме. Правим една кирка. И обаче мисля, че ще има малък проблем. Добре, сега ще се пробвам да намеря друго, но все пак схарчих бая да рабилите на кирката ми. Но все пак сега не виждам тук, че има свине, но ще убия с кирката, тъй като не мисля, че ще има смисъл да направя някаква кирка, някаква радва, защото аз искам да намеря камъни поне. Като трябва да намерим камък, но мисля, че не. Да. Това ще е най-трудното нещо да намеря сигурно в този свят. Всъщност няма да е толкова трудно. Гледам тази пещера с въглища, с всичко, но много хубаво, че тук има такова нещо, че да може човек си направи нещата, защото без нещата няма Майнкрафт. Без камък Майнкрафт не може да се играе, без камък и дърво, но да ги оставим тези съвети на страни и да си крафнем нашите неща, които са мрадва, меч и кирка, защото все пак също мисля да изкопая още колко две да си направя печка, тъй като тук не ми трябва толкова. Тъй като тук има въглища да си изпеча един, защото няма много да тичам. Ето. Значи остана това да се пече. Аз ще продължа да си копая. Ето, че изкопахме всички. Не ми взе чак толкова време, но все пак сега изяждаме това. Вземаме и това колкото мога и ще тръгнем да търсим някакво по-добро място, тъй като да, това място няма да свърши никаква работа за заселване изобщо. Пък на мен също ще ми трябва сигурно изселва, за да мога да си знам сега за други вилиджари. Преди да реши ми трябва да си направя за книги и такива неща. Но това всичко по реда си. Сега ще се пробвам да излезна. Ще се върна, когато намеря нещо малко по-интересничко.
Мисля, че намерих някакъв майншафт, който трябва задължително да изследвам, тъй като да, това е майншафт, тя е пустинните, но дори не знам дали ще има някакви честове. И чакайте. Така, няма нищо тук, но да си откача главата да видим. Все още няма. Да. Изцяло си няма. Аз не съм намерил вълна да мога да си направя легло. Да става вечер, затова може би ще се скрия на някъде, нали, не съм сигурен. Но да, като цяло пак ще се върна, като стане нещо по-интересно. Не че обикалям чак толкова много време, вече бивам нападан от първите монстъри или там чудовища. И все още нищо хубаво не съм намерил. Само пустина, безкрайна пустина, това дори то крипър. Село! Чакай малко, аз сега го забелязах. Я малко, няма да спя. Чакай, защо не мога да спя? Защото има парик. Да спром сега. Окей. Sweet Dreams. Това е ачивмента. Така, тук да, има Iron специално. Аз си направя една нитка да взема всичко. Тъй като ще ни трябва мощно хляб, ама мощно количество хляб, тъй като ще трябва храна. Както знаете повечето, за това се търси също вилидж, за да се намери храна. Аз няма се заселвам в пустината, тъй като пустината трябва да бъдем честни, най-смътното място да бъдеш заселен. Тези скелети там ме притесняват толкова много, че може би дори няма да ходя на там, тъй като да, ще умра. Но мисля, преди да си тръгна от селото, да си взема едно легло. Дори това легло с много хубав цвят и да обера това торчето. Да. Тук има хубав цвят, но аз взех вече. Има корчета, но ще ги извъртим от тези пичове, тъй като дори не знам. Знаете ли какво забравих? Забравих да убия Iron Голема. Желязо ще ми трябва за кирка, тъй като да. Трябва да купаем диаманти след един-два епизода. Ако въобще се продължи тази поредица, тъй като аз мислех, че и миналото ще се продължи, но да не спадаме в никакви излишни подробности, а да убиеме този смятвам Iron Голем, тъй като ни трябва желязо за кирка. Като гледам в това село, може би нямам Blacksmith. Нали, сега ще погледам, защото това ми е хрумно, но ако намеря, нали, пак знаете, ще се включа веднага. 2 минути по-късно, няма нищо, напразно търсих, но не трябва това да ни спира, все пак ние сме добри на играта Minecraft. Аз съм най-добри на тази игра и няма кой да ме спре. Но, да. Нали, това не че има някакво значение, тъй като търся в момента нормално място, просто да си намеря или нормално село, или някъде се заселя на нормално място. Това е толкова сложно и ме пусна на най-смотреното място, което може да ме пусне. И
Пробвах 2 пъти, но и двата пъти не се получи, затова останах си на този сит и няма се занимавам, ще пробвам да намеря най-близките блокове нещо, но мисля, че се връщам към спауна. Брат, ако се връщам към спауна, съм толкова ядосан. И мисля, че не. Май не се връщам към спауна всъщност, тъй като гледам си говоря направо. Но да, като намеря хубав Biome Plains, например, ще се върна. Така, тук намерих Sugarcane, който ще ми трябва за една фермичка, която да направим Enchanting Table, но ще го обера и се продължавам с моето търсене, тъй като да, още съм до никъде. Я чакай. Мисля, че намерих. Моля те, толкова порито търсене. Yes! А това пещера ли? Не. Вау. А то убия с моят компютър не е толкова добър и се извинявам, ако някой пъти накъсва, но ще се пробвам да си оправя самата игра, си оптимизирам. А в момента сме в Savannah Biome. Тук има лава по... И най-накрая намерих хубаво място за биятане. Но, тъй като намерих хубаво място за билдване и е хубаво нещо, мисля да приключа епизода, тъй като съм си запазил по-интересната част за другия епизод, тъй като в момента ми беше само търсенето и събирането на някои неща. Но да, надявам се да ви е харесал това видео. Може би е било малко отекчаващо, но нали, извинявам се, то първи епизод мисля, че е най-скучен и най-отекчаващ, но може би в другите епизоди ще си оправим някои неща. Да, чао!